Здравейте всички, аз съм ЦПГ и сега ще играем Minecraft Weekcraft с Ромаши, на който му дадах скидане. Кажи е това. Здрасти. Това е той. Това няма да е традиционен клип, т.е. няма да правя нищо в него, просто ще ви покажа как ще се развили. Да ние оцеляваме, както виждате. И аз преди малко намерих болт, защото съм по земята. Той намери гол, че се приближи устата до високо, защото няма да слаша клипчето. Те е ли клипчето? Да, така. Така. Е, тук забутано е, на къде съм? Видям, не знам. Добре, човек, сега да правим... Първо ще започна с... това нещо. Не. Аз го измайсторих. Това е нещо като ферма за гарнета, защото почти няма гарнета. Сега ще покажа мината. Ето го. Господина е там долу копа. Не мога да намеря пътя. Ами, аз ти виждам Ника, моето дете. И аз ти го виждам. Здрасти. Ето го пътя, бе, човек. Я ми дай голда. Аз ще го направя. Така, сега... Тук стана саботация. Малко така стана голяма бъркотия, защото и ние двамата копахме и стана малко така... тъпчко, ама какво да се прави. Той иска да копа и аз искам да копам, накрая не се разбрахме и решихме да копам. И после той прави фермата, пък аз направих всичко друго. Да, бе, да. Не, копах. Иска да ти кажа. Ти викаш, аз направих всичко. Бърках се. Голяма обърка. Омага! Башка, максима, гадино. Къде си? Това е фермата. Това паяка! Help me! Идвам! Аз се справя така. Ето. Ти дойдеш. Може малко така да вземеш мутиката и да ми я донесеш. Мутиката къде? Виж това. Ами в честа може би. Те ли може би? Да, така може би. Голчето се изпичи. Се слагам айрон. Това е айрона, бе. Голдай в мине, бе. Така. Колко повече може? 4. Да, 4. Дай мучката, бла. За тебе е мучката ти, бе. Да, имам папайка. Тук ти е става. Бой, човек, нямам кабелстоун, знаеш ли ти? Аз имам. Колко? Не много. 1, 2, 3, 4. 4 стака и 9. Колко скупало е, дай ми това. Бързо. Значи 2 стака. Бързо, че ще и там ей, младеж. Някой ден. И ако се чути, защото той е с... Влези айрано. Да, защото ми трябваше храна. Ето това го слагам в печка. Значи то са... Аз ще направя. Гледам казвам. И така, какво говорих? Ще си правя айрон меч. Окей, аз имам меч. Така, забравих за какво говорих. Между другото, аз му дадах на то скина ми. Защото съм добър. Какво ми даде? Скина ми. Дама. Бахче ми то. Сега ще ви покажа къщите на нашите съседи. Ами аз съм по тия моите. Сега къщите на нашите съседи. Да видите. Нашата е обикновена още, ама. Нашата, между другото, е направена в равнин и чудесната идея да я направим не в равнин. Къде излизаш, бе?
Пролум, къса му е в Пролум. Прекрасната идея да направим къщата в Пролум беше моя. Чули бе? Тако? Откъде излизаш? Откъде да излизам? От никъде. Добре. Значи, там са и на едните съседи къщата. Там. Там е на другия. Тия са по-хубави. Май. А пък сега... Да, там дето никой не вижда нищо, ма както и да е. Ето там е една изоставена къща, нали? Малко така изоставена е. Ама карай, този град. И има само World Bank. Пада! Сега. И ето е, дами и господа, другата къща, която е до нашата. Да, само дето нищо. Ето чу. Към този крипър дет гръмна човек, да не гръмна къща. Не бе, при мен е беше. Ми взе половин сърце. А друг! Така се скачих, той пак до мене. Човек, да няма глас. Боже, каква работа. Да, сега супер не мога вляза. Знаеш ли има изпит? Чакай, бе! Защо не слиза от вратата, както обикновено хората правят? Ама громишката ме откача. Сега ще си отмъстил. Аз ти изгледам. Цак. А! Това е за дето ма бутна. Ти си тема. Между другото, ние легла няма ли да се правим? Не, защото сме в сървър. Да. В него трябва всички да легнат, а пък няма това как да стане. Разбираш ли ме? Разбирам то. Хубаво. Том как ме разбираш, ходи. Значи не си тъп. Какви са тези бутони, дето съм ги правил, бе? Бутони... Някакви бутони. Там хариш дару, безсрамно. Не бе, то беше за една друга нещо, ама то не проваря. Аз ще правя... Да си играл без мене, моите момче. Да си играл без мене, бе. То се развива без мене. Ти се развиваш без мене. Не бе, ти беше до мене, бе. Аз как ви направя? Нали ти ми каза, че като аз съм излизал, ти си влязал пак в сервера и си играл. Ти като излезе, аз просто си направих хайран кирка. И защо не го направи, когато още бях в сервера? Защото тогава нямаше айран и беше специален. Да, това е. Ами аз не помня. Аз между другото правя някаква стаечка. Как стаечка правиш? Абе, често може би. Да, аз още от всяка гледам то голям често ще стане. И аз още съм го разширил. Такъвто завой тук, дето си направил, не знам. Ти не съм го правил, аз бе. Не. Само ще го направя. Ама не съм аз. Какво ще правиш? Тихо мълчета. И ви хора, това ще бъде всичко. Казах ви от нашето оцеляване малко. Това ще бъде всичко. Абонирайте се, дайте положително за този клип и чао!